Привет, скъпи приятели от моята кухня в вашата кухня. Днес ще приготвя нещо, което е уж много лесно, а пък да ви кажа, въобще не е лесно. Защо? Защото съществува в толкова много варианти и форми, че сме свикнали да го едем по всякакъв начин. Сега, говоря за хумус. Хумусът е нещо, което е доста полезно и в моят случай, в моите ресторанти винаги се е сервирало хумус. Но аз съм се научила как да правя автентичен хумус. Моите пътувания от моите книги и най-вече най-чудесният хумус на света не е в Ливан, съжалявам, не е в Ливан, не е в Турция, а в Сирия. Аз съм живяла кратко време в Сирия, в Дамаск и съм се научила как да правя автентичен хумус, който наистина е... Естествено, не по-добре от сирийските готвачи, но винаги съм имала пък сирийски готвачи, които да ми правят хумуса. И така, не забравяйте да се абонирате, натиснете subscribe, камбанката, за да сме заедно по-дълго време и да си имаме този двупосочен разговор, в който вие ми казвате какво да готвя за вас. Много от вас питаха за хумус и сега ще ви дам автентичната ми рецепта, заедно с историята, която е с този хумус. Сега, нека да започваме. Сега, имам тук едно количество нахут. Най-добрият и качественият нахут винаги трябва да е хубав и чисто и био. Той в моите ресторанти го взимам и от Мексико. Сега, нахута има една люспа, която ако се махне, хумусът става още по-купринен. Обаче аз не съм ги махнала, защото наистина е голяма играчка да ги махна едно по едно, ето по този начин. Абе, ако имате деца, дайте им ги. Сега, този нахут, който виждате тук, е от кутия, от консерва. Обаче може да си го сварите сами и така нататък. Тук това е сосът или водата или аквафабата, както вече знаем, че я наричаме. Аз ще си я държа, ще си я пазя, защото ще си я разбия и ще си направя едни чудесни целувки с нея. Даже вместо да използвам захар, ще използвам еритритол и ще са ми съвсем беззахарни. Тази рецепта я правя във всички мои ресторанти, само че с много по-индустриални количества. Тук имам нещо, което е страхотно. Това е наистина невероятно силна бленда. Започна да си варя вече вода. Малко вода, не много. Въпреки че хумусът ми е варен, който съм го изплакнала, аз си го поставям във варената вода. И сега ще позасила малко температурата. Поставям и половин лъжичка бакпулвер. Това се прави само, ако използваме нахут от кутия. Ако вашия нахут е сготвен от вас, сварен от вас, това няма нужда от тази стъпка да се прави. И ето сега малко ще му дадем така време да кипне, за 1-2 минутки, не повече. Чисто и просто самия нахут да абсорбира малко от водата, която е напоена с нашия бакпулвер. Другите ми съставки са тахина, зехтин. Аз използвам розмарин, но много ви моля, използвайте каквато и да искате зеленина. Накрая за декорация една лъжица кимьон, много хубаво качествен кимьон, лимонов сок и чесън. Сега, методът е много важен. Защо тази рецепта е специална? Защото аз използвам нещо, което се научих в Сирия и се казва лед. Ще ви покажа какво прави красотата, какво прави кремообразната, чудесна купринна текстура на най-хубавия хумус. Това е ледът. Okay? Тук ще свърля водата. Вече тази вода не ни трябва на нас. Въобще. Това е важна стъпка, между другото. Аз съм го направя по-бързичко, защото моите деца, моето семейство много обичат хумус. И по някой път, като го варя големи количества, както варя и фасул. Варя 2-3 кила и като се свари, го изцеждам естествено и го замразявам. Тогава много добре трае. И сега сме готови да правим хумуса. Много лесна работа. Обаче ви трябва наистина един доста силен кухненски робот или така нататък. Поставям си нахута вътре. Okay. Малко сол. Така на око. Поставям си също така чесъна, който ми е намачкан. Една глава, може би около 200 грама нахут,
една главичка чесън. Тахината ми е горе-долу 150-170 мл. Много ви моля, когато избирате тахина, нека да е хубаво качество. Ще тази каква е хубава, красива, бяла. Поставям си и кимиона. Кимиона на всяка цена в България. Много си обичам кимион, няма 6. И сега, какво ще направя? Ще си изцеда лимон. Сега лимона е на вкус. Горе-долу аз правя около 1 лимон. Сока на 1 лимон. Добавям го. Сега, черен пипер в този момент не е нужно да добавям. И ще си го поставя да го почне да го разбира. И така, нека да видим какво ще стане. След като е разбит до една степен, се добавям малко зехтин и тогава леда влиза. Нека да добавим зехтина също. И леда. Леда е много важен. Това го видях в Сирия, научих го в Сирия. Направо създава една невероятна текстура. Само ще го разбъркам малко и да видя как върват нещата тук. Вау! Красота! Наистина е красота, обаче аз ще добавя малко зехтин, защото аз го обичам да ми е по-рядък. Някои хора го обичат по-гъст, аз го обичам да ми е малко по-рядък. И освен това ще се създаде една чудесна емулсия с зехтината. По принцип. Нека да видим сега какво става тук. Погледнете. Какво ще добавя? Още 3 парчета лед ще се добавя, защото леда ми го прави още по-кремообразен. Аз искам да ми е много кремообразен, затова използвам тази страхотна машина. Но и да ви е малко по-чанки. Някои хора пък го обичат да не е като крем, някои хора го обичат да е по-чанки. Като гранули, като пясък. Готови, окей? Погледнете. Това би е хумуса. Когато живеех в Сирия и когато отидах да ме научат така да правя хумус, те ги правят в едни огромни казани, 20, 30, 50, 100 кг, не знам колко нахут слагат там и го варят. И когато нахута е готов, вие знаете ли как те разбират, че е готов? Те взимат една шепа от нахута, който се вари, и го фраскат на стената. Отзад има стена с плочки, както в една кухня. И ако самите нахутчета се залипат на стената, това значи, че те са готови и вече нахута им е готов за хумус. Но ако почнат да падат надолу, естествено те са сурови и не могат да се разплескат. Но като се разплескат на стената, като се залипат, значи са готови. И трябва да ви кажа, че това го научих там и си виках, вау! И така, ето го, това ни е хумуса. Погледнете, това е чудесна консистенция. Невероятна вкуснотия, вкусно, здравословно и така нататък. Много и то. Сега ще си го завърша малко с зехтинец отгоре. Хубав е този зехтин, който имам. И каквато зеленина имате вкъщи, в моя случай е малко розмарин. Защото аз обичам розмарин, защото имам в градината безумно много розмарин. Даже не съм го и опитала, защото съм абсолютно сигурна, че ще ми е много вкусно. Я да го опитам от тук. Перфектно. Перфектно. И така. Ето, тук с хлябче. Това е един чудесен знак. За децата е перфектно. И вадим невероятно много количество и качество от една кутия нахут. Винаги купувайте консервите с нахут да са био, за да е възможно най-чисто вътре.
Ако искате този хумус да го овкусите по някакъв начин, може да се направите печени чушки, пюре от печени чушки, да го въртнете тук. Или да речем авокадо, да разбием 2-3 хубави така, 2 авокадо, които са доста озрели, да ги направим на каша и да го сложим тук, става разкошнотия. Да го опитаме сега. Чудесно, лесно, бързо, здравословно, питателно. Какво да говорим? Въобще е красота. Погледнете колко е копринен и кремообразен. Да си оближиш пръстите направо. Така, скъпи приятели, абонирайте се, бутон на subscribe, камбанката. До скоро! Чао от мене, от моята кухня, във вашата кухня.